Заповядайте с въпроси, които сте ни изпратили на електронната поща, скъпи приятели. Два въпроса за Фернандо Алонсо изпраща Никола Радунчев, които са свързани с това дали той ще се откаже след края на тази година, ако не е достатъчно добра колата на Астън Мартин, ще успее ли в крайна сметка да спечели поне още едно състезание преди края на кариерата си, Фернандо. Трудно е да се каже наистина как точно ще се развият събитията в тази толкова динамична обстановка по отношение на разместването на пилотите след бомбастичния трансфер на Льюис Хамилтън във Ферари от 2025 година. При ситуацията, която се развива в момента и в Мерцедес, а и в Ред Бул, може да се окаже, че там може да има свободна позиция за Фернандо. Честно казано, не вярвам, че тя ще бъде взета именно от него, но ако нещо подобно се случи, той би могъл да премине в някои от тези два топ отбора в момента и тогава вероятността да спечели победа би се увеличила. Иначе с Астън Мартин тази година, разбира се, че всичко е възможно, развитието на всяко едно състезание е по някакъв начин предпоставка за неочакван резултат, ако се върнем към това, което стана в Унгария преди няколко години и на Монца, още по-назад във времето. Така че винаги е възможно нещо подобно да се случи. Като цяло обаче поне сезона започва така, че Астън Мартин не са дори в позицията, в която бяха в началото на 2023 година, да са най-близо до Red Bull от останалите. Да, Ферари и Мерцедес бяха доста по-назад и те бяха наистина в така една много комфортна ситуация. Примерно в Монте-Карло да успеят да спечелят състезанието при една малко по-агресивна, по-смела стратегия. Но качествата на Фернандо в това той да се възползва в максимална степен на 100% от една открила се възможност, не са се променили. Така че ако нещо подобно възникне, той би могъл да спечели. Въпросът е, че трудно можем да си представим как евентуално далеч по-бързите в момента Ферари, Макларан, дори при някаква ситуация с недобро състезание за лидерите от Red Bull, биха позволили така един успех на пилот на Астън Мартин, в частност на Фернандо Алонсо. За мен сега ситуацията е много по-трудна, отколкото миналата година. Но нека да видим наистина как ще се развие шампионата и как ще се развие пазара на пилотите, който е толкова интересен в момента, предвид факта, че реално повече от половината пилоти, да не кажем две трети от пилотите, реално има договори до края на тази година. Всичко ще се размести в отборите и Фернандо може да получи някаква наистина неочаквана възможност, било в Мерцедес, било в Ред Бул, дори ако нали, всичко това като напрежение между дори Макс Верстапен и неговото семейство и Кристиан Хорнер продължи. Не знам. Никой не може да бъде абсолютно сигурен. Това, което се вижда освен това е, че Алонсо е изключително мотивиран да запази нивото, на което се намира в момента. Аз мисля, че по време на едно от първите състезания през годината стана дума, че той има нов диетолог в екипа си, който трябва да направи така, че да натрупа допълнителна мускулна маса, която просто заради възрастта му вече започва да се стопява и той трябва да компенсира с тренировки, с различен тип храна, за да бъде на нужното ниво и като физика, като психика и мотивация. Той няма никаква нужда от допълнително развитие на тези елементи. Така че това бих могъл да кажа, че при всяка една възможност Алонсо е такъв пилот, такъв характер, че той би се възползвал. Въпрос е дали ще се открие тя. Интересно е и друго, гледна точка на Астън Мартин, дали Астън Мартин наистина ще направят една добра година по отношение на своето развитие, защото това ще свидетелства за едно по-добро ниво на целия отбор като структура в сравнение с миналогодишния спад, който имаха при развитието на автомобила и на възможността да го направят по-добър тогава, когато всички останали направиха крачки напред. Така че ако те постигнат това, сега и с пристигането на Боб Бел, не случайно ангажират един толкова опитен експерт в отбора, те се стремят просто да изградят един наистина солиден, силен отбор, който евентуално 26-та година с задвижваща система на Honda, която би трябвало отново, в крайна сметка Honda най-голям производител на двигатели в света, с тяхните технологии да бъде в така
една много по-добра позиция, евентуално да се бори за победи, за шампионат. Едва ли обаче Алонсо ще бъде вече част от пилотския състав на отбора, защото възрастта, каквото и да си говорим, си казва думата. Благодаря за въпросите, ще бъдем отново заедно скоро.